Днес ще ви разкажа за няколко лъжи, които сме научили от американските филми и не само от американските филми, но предимно от тях. Първата лъжа, която сме научили от филмите, е, че селяните са лесно заменими и господарят, феодалът, лордът, сеньорът или кралят ги убиват с причина или без причина. И дори в една битка, първо селяните са изпращани да умират като мухи, което не е така. Имайте предвид, че селянинът е този, който обработва земята, изхранва своят господар и му плаща данъци. Поради тази причина средновековният селянин всъщност е много важен. Имайте предвид, че един селянин е закрепостен за селото, за селището или за града, в което живее и няма право да го напуска. Разбира се, може да отиде примерно за един ден до съседният град или село, да напазарува нещо, да се разходи, но няма право да сменя местожителството. Както разбирате, селяните са изключително важни за своят господар. Той не би искал да загуби толкова лесно един или повече селянина. Втората лъжа, която филмите ни лъжат, е, че конете на рицарите са лесно заменими подобно на селяните. Имайте предвид, че конницата се изпраща само когато сте сигурни, че ще спечели войната или битката. Имайте предвид също така, че тези коне, те са обучени да ритат, да хапят, особено ако е обучен да хапе, да рита и съответно е обучен да участва в битки, ще струва ужасно огромна цифра и колкото и да е богат рицарят или лордът или феодалът или сеньорът, той не би искал да се загуби коня. Всъщност тогава конете са били нещо като днес колите. Не искате да си загубите колата, нали така? Още една лъжа, която ни лъжат във филмите, е, че когато рицарите тръгнат на война и съответно противникът ги избива. Ако изобщо успеете да убиете рицар, вие не бихте искали да го убиете всъщност, защото този рицар има имение, има пари. Често са били или приятели на кралят, или роднини на краля. И вие не искате да убиете роднина на кралят. По-добре е да го плените и да искате откуп. Разбира се, ако сте обикновен войник или селянин, няма да имате този късмет. Това е една от поредните лъжи, които сме научили от средновековните американски филми и не само американски филми. И всъщност тук искам да спомена една последна лъжа, която сме научили от филмите, тъй като смятам, че е много интересна. Ако сте виждали по филмите, няма как да не сте виждали, рицарите обикновено обличат кафяви, черни дрехи и съответно сградите са целите сиви, черни, мръсни и така нататък. Ще се изненадате. Обаче хората винаги са искали да бъдат модерни и са се обличали с модерни, скъпи дрехи, ако разбира се имат възможност. И тези дрехи са били изключително цветни, изключително пъстри, обичали са цветовете, обичали са да бъдат откроявани от останалите. Хората да бъдат откроявани от останалите хора. И съответно вие, ако сте заможен феодален собственик, ще имате още повече пари. Ще искате да наносите още по-пищни и красиви и цветни дрехи. А сградите ще бъдат оцветени с отново много топли и пъстри цветове, много топли и пъстри тонове. Това е отново една лъжа, която сме научили от филмите. Това беше за сега. Благодаря, че изгледахте цялото видео и отделихте от своето време да го направите.
Ако ви е харесало и видеото, харесайте самото видео. Споделете го с вашите приятели. И ако не сте абонат на моя канал, ще се радвам да се абонирате. И също така в коментарите може да споделите вашите впечатления от самото видео. Отново, благодаря ви, че отделихте време да изгледате цялото видео. Приятен ден и до нови срещи!